Давайте значит, продължим нашия свят от първи епизод. Ето го. И аз ще мукна и вие се забавляйте. Забавляйте. Извинете. И ако може, се абонирайте. И пресвете бутона лайк. Аз ще идем... Леле, мале. Ще събера се такова да мога за пръти. Леле, тъно не е в къщата ми само. Ай, тук има още едно дърво. Това е много добре. Аз може да събирам извън кадър шията, ако искате. Аз може да извън кадър да събирам ресурси. Ако е интересно, казвайте. Ай, чикен. Ендермен. Къде си? Само казвай, не ми кажа, че си вкъщ. Защото ще пукна. Бомж! Леле, то с Ендермен ще ме побърка. Вот какво стана. Нещо на вратата май има. Малко зомби е. Давай пить. А что ты штука? Нагрязь, что мы тащим душу. Крипер. Эндермен. Порва е, започваме с мината. То е най-важното нещо. Майка. Или как так е? Это миника. Эндермен. Спари. Говящо зомби. Ако не виждате, аз ще видя след малко клипа и... По-добре да ви светя. Ладно. Се право тако. Просто ако се това ще направим, ще се направим следи. Ако не се ще това. Така че ако може, може да гледате кола. Аз ще печа такова. Не, ще печа такова, а он ваше удобре на дъски. Не, или куча. Събрахме. 7... Я мне кажется,